Откакто се помня, летя. Пилот съм повече от 40 години. Животът ми е авиация. А котаракът? Той носи името на световно известният авиоконструктор Вили Месершмит. Бил съм във въздуха повече от 12 000 часа. Обучавам и бъдещи пилоти. Уча ги как да уважават машината. Преди полет правя преглед на гумите, на планера, на двигателя. Оглеждам всеки уред. Качеството на горивото, маслото и компонентите е много важно за безопасността на полет. Изминал съм повече от 2 милиона километра във въздуха. И във всеки един от тези моменти аз ставам едно цяло с самолета. Ако двигателят спре, сякаш спира сърцето ми. Уча хората на увереност, но и на коректно отношение към машината. И тя ще отвърне със същото. Всеки самолет, дори и от една серия, е различен. Има свой характер. Добрият пилот го знае. Летя на ниски височини, а там е най-трудно. Затова не подценявам нито един знак и звук, който ми дава летателният апарат. Не бива да свиквам с опасността. Ето защо спазвам и най-малкия детайл от инструкциите. Все още обичам всеки момент от работата си и от деня си. И във въздуха, и на земята. Какво ме кара да продължавам? Това, че сбъдвам мечтата си. Да летя и да уча другите на това, което правя най-добре. Volkswagen